Добро утро! Епизод номер 244 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е информационен дисбаланс. Информационен дисбаланс е този, поне този, за който ще стане дума в този подкаст епизод, е информационен баланс, който се случва между вас като ръководител на екип и хората, с които общувате. Тоест, дисбаланса на информация, с който разполагате вие и хората около вас. Сега, то естествено е в две посоки по отношение на различните информационни потоци или така насипи от информация, с които работите. Хората около вас имат по-високи насипи от информация, която касае тяхната техническа експертиза. Вие разполагате с повече информация, с повече организационен контекст. Но информационните дисбаланси стават особено отчетливи тогава в случаите, в които вие виждате нещо, което може да бъде случено, искате да го обясните, искате да го предадете на хората си, но те улавят само една част от всичко, което имате в съзнанието си. Тези информационни дисбаланси изключително ярко изпъкват в едно упражнение, което сега ще ви разкажа, което в някои случаи правим с менеджерите в лидерските програми, с които работим. Упражнението е следното. Каним, разделяме всъщност групата, с която работим към момента, да се раздели на две равни части и с едната половина от хората ги изваждам извън залата и ги каня да си, всички да се договорят, да изтънаникат една песен на другата част от залата. Като тази песен, те се договарят кога ще бъде между тях си, но и те много добре я чуват в съзнанието си. Но начинът, по който я предават на другите хора, е чрез потупване с химикал върху тетрадка. Тоест, те може много звучно да чуват, да речем, Happy Birthday с фанфари, китари и барабани. Обаче единственото нещо, единственият начин, по който предават информацията, е с едно просто потупване. И така има два лагера. Хората, които чуват и потупват, и тези, които слушат и се опитват да отгаднат каква всъщност е музиката в главата на човека от среща. Нещо подобно и типично от 6-7 двойки в една група. Типично да има, може би, в най-добрия случай двама, две двойки да се досетят и да познаят коя е песента от среща. Този пример всъщност илюстрира нещо, което съществува във вашата работа, в практиката ви. Тогава, когато затова го наричам информационен дисбаланс, защото по отношение на определена тема ви имате гигабайти, терабайти информация, защото виждате много пъстра картина и чувате много звучна музика, но със сигурност това, което предавате на човека от среща, никога не е пълната картина. Картината от среща, а хората, с които общуват, те също мислят в картини, филми, музики и така нататък, но те никога не се дублира, освен в случаите, в който всъщност имате нещо или на хартия, или написано, или оформено като нещо, което може да бъде наблюдавано, чуто или гледано. Във всички останали случаи, тогава, когато ви се опитвате да обясните нещо и хората от среща си създават образите, за които говорите, винаги на 100% има разлика. И в това упражнение много отчетливо се вижда тази голяма разлика и основната фрустрация на менеджерите е, че хората от среща не ги разбират. И аз искам да адресирам именно тази фрустрация, защото като че ли самите хора, самите менеджери не могат да си представят как другите не виждат и не разбират какво имат в предвид. А това е много лесно, защото дори ако щете, ако си направите това упражнение с екипа, да го разделите на две, на половината да кажете, измислете се една музика, която чувате ве много добре в главата си, обаче я предайте само през потупване и ще видите колко
е почти невъзможно през потупване да се преде някаква музика, колкото и да е популярна тя. И това е реалността. Естествено, упражнението хиперболизира тази разлика, но този информационен дисбаланс, за който стана въпрос в началото, е именно дисбаланс на детайли и на цветове, и на звуци, и на крайни, на крайен резултат, който вие много добре виждате. И всъщност основният проблем тук е, че не че хората не разбират това, което имате в предвид, основният проблем е, че вие не разбирате, че те не разбират. И т.е. няма го това приемане и общуването от тази плоскост, в която има приемане на това, че хората не разбират в пълнота и в цялостност и в цялата цветност на това, което искате да им предадете. Интересно е да подходите и в обратната посока, т.е. ако направите такова подобно упражнение с екипа си, вие да бъдете не в позицията, на който предава музиката, в позицията на този, който получава. Може би едва тогава ще разберете, защото я съм го преживял многократно с различните групи. Да видите как в очите и така в цялото тяло на човека отсреща има някаква музика, обаче тогава, когато не може да предадете, обичайната реакция, по-скоро в този случай би говорил от вас към другите хора, хората като не ви разбирате, да почнете си мислите, че не могат, че нямат логическо или че нямат креативно мислене, че нямат образно мислене, че нямат, че не могат да вникнат в това, което имате в предвид, но това е съвсем нормално. Просто изисква някакво, може би, такова смирение, за да разберете това, че другите не ви разберат, не означава нито, че са по-глупави, нито по-малко креативни. Просто означава, че има огромен информационен дисбаланс, т.е. гигабайтите във вашето съзнание по темата, за която говорите с човека от среща, при вас гигабайтите са много повече по конкретната тема. А иначе, човек от среща може да разполага с тера и петабайти, които да надвишават вашите. Нали? Не, че трябва да се прави някакво сравнение, но просто искам да илюстрирам това, че тази слабост от една страна може да се забележите у вас, но може да забележите и в екипите, там където има голяма фрустрация, когато някой човек е често неразбран и обвинава хората около него. Ако е често неразбран, причината е при него основно. Естествено, до някъде това се получава и със съдействието в кавички и на хората около него, но тогава, когато човек е 100% собственик на това, че иска да предаде определено послание, той прави и двойна и тройна проверка какво всъщност разбира от срещната страна. И беше много интересно през последните дни как тогава, когато давам някакви инструкции за работа в групи, някои от хората разбират не това, което съм казал. Голяма част от хората следват точните инструкции, но въпреки че аз казвам едни и същи инструкции за цялата група, някои хора пречупват по някакъв начин и улавят само част от инструкциите. И е много интересно да се забележат дебатите за това как едни хора са разбрали това, което имам аз предвид, други това, което те са пречупили през призмата на своята опитност и на това как тълкуват нещата. И в тренинг залата това е изключително интересно да се наблюдава. Още по-полезно е всъщност хората да достигнат до този момент, в който разбират, че винаги има информационен дисбаланс тогава, когато те се опитват да обяснат определена тема на човека от среща. Но този информационен баланс е в двете посоки. Тоест, вие като менеджери също трябва да положите усилия, за да вникнете, и то никой няма да е на 100% в това, което иска да ви каже и другата страна. Това беше за днес. Канем да изследвате кои са информационните баланси или там, където много добре чувате музиката в ушите си и най-малкото, което може да направите, е всъщност да приемете, че
хората, на които говорите и предавате съобщението си, не я чуват тази музика. Тя е само във вашата глава, но не и в главата на другите. И по какъв начин може да затворите или по-скоро да сближите тези два свята и да чувате най-съща музика с хората си. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро.